Аз съм Авизис. Здравейте хора, аз съм Авизис. Днес ще снимаме интересна игра. Също започваме една нова поредица. Приятел ми препоръчва коя игра да играя. Първата игра за поредицата е Standoff. Една игра, която съм доста добър, сега ще видите. Ето, не съм слаб и ще пробвам да играя с моят приятел на Митко. Може да го видите. Тоест, и сега влиза да оканя. През това време да ви кажа каква е целта на този клип. Целта ми е между другото, тази поредица мисля, че е доста интересна, защото никой сега не съм правил. И съжалявам, но не мога. Ако можех да говоря с някой да играя, ще да го направя, но не мога да говоря и да синхронизирам самата игра. Не мога да го направя това, хора. Значи дайте ми съвет как да мога това да го оправя, защото аз не мога. Няма микрофони такива празни, се си извиня, така че да, това Митко, къде се съвясал. Препоръчвам му да влиза. Така, това защо не влиза, не го знам. Аз ще му пратя по канадето, който стане. Така и така не влиза, ще игра сам хора. Ще играем на това. Целта ми е да стигне 37 левел, даже му 400 клип. Клипа смятам да е около 10 минути, защото имам ограничения от YouTube. Не знам защо. Не мога да качвам по-дълги видеа от 15 минути. Тут по някаква причина спря. Зареди ми. Нека почваме. Ще играем на село. Добре. Буквално мапа се казва село. Нека да започваме. Аз съм от терористата, класиката просто. Тук още не играем реално. Хора, ако не сте играли Standoff, пробвайте. Добра игра, не е зле. Но не и от най-готините игри, само да кажа. Мисля, че в момента им правя реклама. Както и де. То сега го изгърбих. Така де. 60 FPS игра, добре са. Май венчик, май шейтик. Както и де. Туска да им влиза, бе. Чай сега да го да изгърбя. Те са откъде ма стрелят, бе? Гати на зобаните. Какви ги вършат тя? Умират. Не, това нова тактика ли е да се кашират 15 човека? Гледай ги. Те се катерат навсякъде, бе. Това тази тактика много така използваема. Изпрах един, ама ще ме изпират мен. Ще ме скампят. Не, нищо не мога да направя. Ще ме избият. Ще ни избият, ще ни направят на шишчета. Майко! То скъде ми се появи. То сме направи бакшот. Бе, хора, кажете ми за Standoff, каква е тази тактика? Не ми се струпват всички днеска втора игра, втори път така ми правят. Никога сега не съм се струпвали така. Явно са решили да играят като отбор. Това е хубава стратегия, между се права. Просто моите не искат да бъдем отбор. Те искат. Аз пак игра с... Не. Игра с шакери, не знам. Тос направо ме изненада. Тос Ефе е много добър, бе. Ефе! Както има една приказка в Facebook. Тос... Малех човек, той Ефе е много добър. Сигурно не е умрял веднъж. Браво, от някой би Ефе. Сега ще ни е по-лесно. Добре, бе, хора, как то ме убива през стената? Абсолют хакер. Добре, убит. Губим. Не знам какво да правя. Трябва съм направо като Спайдермен, защото сега могат да ме изгърбят. То ме убива през стената. Как става това, бе, хора?
После защо не игра толкова стандов? Еми ето що е причината, брат. Гледай, аз гърбя целият отбор. Аз съм на трето място по кила в целия ми отбор. Аз гърба си всички. Гледай, те не могат да докоснат. Не могат да ме убиха. Тия моите само умират. Извинявам се, че рейдж бейтвам, просто това не е възможно. Добре, този беше убит. Този беше убит. Направо прекършен. Добре бе хора, как може има такива хакери, брато? През стената ме убива. Убиха ме. Ама те са каширали базата си. Трябва да правя. Гледай го, това какво прави. Това даже не трябва да е жив! Добре, тези бяха убити. Добре. Маля, избих всичките. Маля, аз съм Тъндърмен, брат. Аз всички махачкам. Ама то си е просто безсмъртен. Къде уния възкръснали? Добре, тези бяха убити. Аз се разкачвам и той ме убива. Как става това, бе, човек? Абсолютно конвенция. Ама, сега си извинение. Да на YouTube да не е бам. С тази... Да, виж. Цензура от YouTube. Това вече е малко прекалено. Май Винчик, май Сейди. Гледай го, бе, умри, бе! Добре, умря най-накрая. Майко, не мога да умрат тя. Гледай, аз убивам, един друг идва. Какво е ти? Погледайте, бе, хора! Няма съм, а това ли е сериозно? Аз нося целия ми отбор! С някакъв друг. Ми хора, това мисля да е от този клип. Аз бях Авидис. Весел хубав ден. Ай, чао, утре пак видео. Поне ще ходя на училище, няма да имам толкова време за снимане. Така де, окада. Хващайте пътеките.